Здравейте, аз съм Боги, а вие сте с шоуто, което е като живота на Ане Франк. Защото е жестоко и всеки тръпне в очакване на края. Шоуто за мене е като детството за Ане Франк, защото няма нищо след него. Освен това шоу може да се оприличи и също на превръзките на Азис, защото ако не ви е гнус, може да намерите всичко вътре. Сега да видим какви са темите от тази седмица и какво се случваше около нас. Ние навлизаме в последна фаза, последните дни от президентурата на Росен Плевнелиев, след което, разбира се, логично, ще последва война. Защото знаете, когато генерал се нанася на мястото на президент, това е логичната връзка. Но спокойно, преди да отидете към магазина да се запасите с консерви русинско варено, тази седмица президента даде много специално интервю за Нова телевизия, в което отговори на различни интересни въпроси. Той каза, че е символично точно сега да напуска поста си, заедно с Обама. Символа, за който той говори, разбира се, е този, защото той си подаде оставката като Женчо. Освен това, Роската каза за Обама, че той се е срещал с него 30 пъти, той го възприема като свой приятел. Има малко лоши новини за него. Когато излизаш на 30 срещи с някой, още си само приятел с него. Може би нещата, няма да потръгнат добре, но освен това, основните въпроси, на които отговаряше президента, бяха свързани с това на къде ще продължи сега. Той спомена, че няма да се занимава с партии, защото той не се кефи на шумна музика и алкохол. И ще прекара времето си без имунитет, търсейки подслон от сценаристите на Слави. Това е основно. Също в тази седмица Обама имаше специална реч по случай това, че и той се оттегля от поста си, в която той благодари на жена си, каза, че тя е най-добрият му приятел, каза, че тя е заела роля, която не е била нейната, но тя е присвоила, т.е. най-накрая потвърди всички конспирационни теории, че Мишел е мъж травестит. Освен това, обаче да се върнем на нашия президент Плевнелиев, той тази седмица беше в новините също и с една друга новина, защото той се подписа под специално писмо, адресирано към президента Тръмп, в което го моли той да не става приятел с Русия. Тук тази история ме напомня на една класическа история от училище, в която Америка е едно красиво момиче, което си пада по Русия, което е лошото момче, гадно, малко риски и така, и затова тя го харесва, а ние, европейските държави, сме група педеращчета, които така се опитваме да се спритрим с момичето, казваме, моля те, не дей, моля те, не дей, той не е за тебе, той не е подходящ, ние ще ти помагаме да си изкубиш ногтите и ще ти боядисваме коса, така. Разбира се, тук в тази история се пропуска факта, че ние от нашия опит знаем, защото ние сме били ебани в гъза от Русия, а не Америка. Така че ние може така да кажем това нещо. Това писмо е било подписано освен от Роската, от 16 лидери на европейски държави, включително от бившия президент на Естония, бившия президент на Румъния, бившия президент на Латвия, бившия министър на външните работи на Швеция. Нещо общо забелязвате ли? Всичките са бивши. Защо? Защото когато се подписваш под писмо срещу Русия, веднага напускаш офиса и си купуваш първия билет за Аржентина да бягаш от Путин. Тази седмица също разбрахме кои са големите победители в Златните глобуси. Един от фаворитите, който очаквано да спечели, беше La La Land, филм на Демиен Шазел, режисьора, който е кръстен на водомагията, която баба му е правила, за да се махне от кухнята. Демиен Алаказам, Демиен Шазам, Демиен Азербайджан, Демиен Шазел. Това подейства и така. Сега, разбира се, този филм е основно за това да преследваш своите мечти, да преследваш любовта, което ще бъде също заглавието на автобиографията на Владо Кузов. Този филм е втория филм на Демиен Шазел след Whiplash и двата филма са за джаз музика. Ние в шоуто вече може да предвидим почти на 100%, че ще има трети филм за джаз музиката, който ще бъде сниман в България. Той ще бъде за живота на Ялдъс Ибрахимова и ще се казва Land. Но втората новина, която беше свързана с Златните глобуси тази година, беше малко по-така в страни от наградите. Именно Мерил Стрип, която получаваше награда за цялостен принос. Разбира се, тя не отива на партия, освен да й дават награда никога, дори това да бъде рождения ден на Евгений Минчев. Тя така нападна президента Тръмп за това, че той се е подигравал на един журналист по този начин. Вижте.
Мерил Стрип, която е една великолепна актриса, просто критикува тук президента за това, че така имитира човек с недъзи. То не се имитира така. Тя ги знае тези неща, защото тя е голяма актриса, разбира се. Но тук в случая привържениците на Тръмп пък го защитават, като казват, че той по този начин си имитира всеки. Ето вижте. I don't want to talk about it. You know, he didn't. You know what? You get me out of here. Mention the word regulated. Ето това, разбира се, е доказателство, че първо, Тръмп е най-лошият имитатор в историята и второ, че той си мисли, че всеки човек е болно пиле, хванато в клетка. Но това може би е бил плана на Мерил Стрип от самото начало, тя да накара хората да потърсят как Доналд Тръмп имитира хората и да си кажат: боже, него ли го избрахме? Ако той не може да имитира един човек както трябва, как ще имитира президент? Но Тръмп не остана на страна, той веднага атакува Мерил, просто защото му липсва да спори с възрастна жена. И той я нарече най-надценената актриса. Но ние знаем тук, че всъщност той просто ревнува за това, че Мерил има повече опит с оранжеви мъже, дори от неговите жени. Аз малко съм разтреперен, извинявам се. Това е защото случи се нещо недопустимо, нещо немислимо. Един велик българин, Асен Александров. Тоскамото му име. Той е като революционер. Извинявам се. Асен Александров, който е директор на 51-во СО, който работи за МОН. МОН, знаете ли какво е МОН? Министерство на образование и науката. Той е съветник на Меглена Кунева, която е експерт в образованието и в атомната енергетика и други неща. Този свят българин беше опорочен. Той беше опорочен. Защо? Защото един ден на сайта на училището по някакъв начин се появява тази негова снимка. И той се подава оставката. Защо? Той става жертва. Това е жертва. Той е жертва. Първо, добре, дай да помислим. Да помислим малко. Да помислим логично. Кой хаква сайта на училището? Кой въобще влиза на сайта на училището? Учениците. Някой ученик, който по някакъв начин се е здобил с гола снимка на директора, той решава да хакне сайта и да сложи там тази снимка. Първо, нека да анализираме тази снимка, да видим за какво става дума. Виждаме този човек, Асенчо, който тук, той си стои, това е в баня най-вероятно снимано, виждаме почките, той е в баня, той пикае човека най-вероятно, изваря обувата и така. Махнал си дрехите, той е интелигентен, той не иска да се опръска. Той няма да се опръска, той си гледа телефона, съвсем спокойно нещо чете там в синоптиката нещо и изведнъж тук влиза някакво дете и го снима. Защо? Къде са тези деца? Защо не са в час? А те го снимат. Ето вижте, веждите му, как са? Те са в шок. Той не може да повярва какво се случва. Вижте го, той човек показва си пръста на детето, показва: аз съм женен, не ме пипай. Извратеняк. И той има кръст. Човек е вярващ. Той е един светец. Той е човек на науката и на религията. Какво искаш ти? Той е един бог. Той за мен е един бог. И по същия начин за много други българи, които те искат да го защитят. Родителите на тези деца. Те го искат обратно. Те казват: върнете ни го. Ние обичаме човек, който няма какво да крие. Върнете го, защото това ще промени всичко. Това ще промени начина, по който хората разсъждават, като чуят: Митьо, върви при директора, отивай в кабинета на директора. Няма да бъде само някакви конски, не. Ще бъде конско и урок по анатомия. 2 в 1. Митьо повече никой няма да се бие в час. Този човек трябва да веднага да бъде върнат, веднага да бъде възстановен и да бъде канонизиран за светец. Аз го казах, нека да го благославя Бог. Здравейте, още една много сензационна новина. Вижте това до мене, това всъщност е жена, ако се чуете. Знам, че е подвизително. Но тя се казва Сефора и Калаба. Вие може да си кажете: май съм я виждал в плазата, но не! Това всъщност е Мис Хелзинки. Точно така, Мис не като, че не е женена, а Мис като най-красивата жена в Хелзинки. И вие може да си кажете сега: затова в Финландия правят толкова добра водка, ако всички жени изглеждат така. Не, всъщност не. Вие може да си кажете: значи има повече общи неща между водката и нея и двете те карат да повръщаш. Не, слушайте. Вижте другите участнички в конкурса. Така, в този случай аз мога да кажа следното. Първо, не съм наясно с ситуацията, как се е избрали, нали, то е субективно, красота, нали, такова. Но
може би трябва да погледнем критериите първо за участие в конкурса. Първо тя трябва да е жена. Жена ли е? Жена е. Okay? Второ, което е много по-важно, тя е черна. Okay? Така че това е достатъчно за днешното западно либерално общество. Това е достатъчно. Ако не знаете какво говоря, ще ви помогна, малко история ще ви разкажа. Един бърз урок по история, за да разберете защо Сефора печели. Значи първо преди няколко стотин години някакви мръсни колонисти, империалисти, мръсна сган отиват в Африка и отиват да си наберат някакви чернокожи от дърветата. А те нищо не правят. Те не са им направили нищо лошо, стоят си там, си белят банани, ядат. Извинявам се, това беше доста расистко. Не, те се занимават с наука. Нали, знаете, банан като мерна единица за разстояние, ето ръката ти, 3 банана е дълга, те са го измислили. Те са физици, те са хора на науката. Но всички са на лодката и айде в Америка, айде там, дърпа и такова памук. И ги избъчват, ги унищожават там, направо ги правят на нищо. Но после Америка забогатява и те си казват, не, стига това. Аре, освобождавай ги. И след което минава още няколко години, пускат някакви бомби в Хирошима, Нагасаки, печелят войната и целият свят почва да ги слуша. А когато Европа слуша, Америка казва, ще ви кажем един съвет. Може би не знаете, но не дайте мрази чернокожите. При което Европа отговаря, ние не ги мразим. Ние никога не сме ги мразили. Ние имаме чернокожи в нашата история от хиляди години. От Марокко, от Африка имали сме чернокожи писатели, всякакви хора в историята на Европа които нямаме никакъв проблем с тях. Америка казва, не, извинявам се. Имах предвид, когато видите чернокож, трябва да се чувствате като мастурбираш католик. Трябва да изпитвате чувство за унижение, да паднете на колене и да просите прошка. И тогава Европа е казва, окей, и тогава мис Хелзинки, Сефора, окей? Това е логичната връзка. Сега може би има и други обяснения. Може би защото Хелзинки е прекалено близо до Осло, където знаете, там са наградите, Нобеловите награди за мир. Още един така много обективен конкурс, където бял човек не е печелил от 2008 година. Там също критериите са долу същите. Но поне ние може да сме малко да ни е срам, нали, от една страна, че ние още сме далеко сме от този западен модел, този колосален интелектуален товар още не се е стоварил върху нас, ние сме още на ниво динко, което е малко като мандинго, още сме на това ниво. Дано някой ден да наваксаме с материала. Прекалено много интелектуално заредихме атмосферата. Аз знам, че трябва за момент да спрем, да се отпуснем, защото трябва да говорим за по-простите неща, като вас. В живота има различни ситуации, които се чудим как да постъпим. Как да кажа на тази жена да си махне краката от лицето ми? Как да обеля този картоф само с крака? Как да спра да говоря за крака? В тези ситуации аз винаги разчитам на съвета на моите приятели, включително и на Стефчо, който понякога го зачисляваме като такъв. Моля, вижте следващия сегмент Стефчо's How-Tos.
Здравей! Здравейте! Това беше всичко от нас за тази седмица. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала ни. Не забравяйте да цъкнете това звънче, за да получавате нотификации, когато качваме ново клипче. През седмицата мислим да пуснем още един епизод на сегмента Прес Старт. До следващия път.